Браво! Силно! Давай, давай! Още! Мама да помага, мама. Давай, мама, близко. Духай! Тя сега искаше да духа. Айде, бабо, духай. Тук, айде, мама, ето. Духай свещичката. Тя тъй, че да му е татко и не е за... Айде, още! Духай! Айде, Браво! Айде, още малко. Браво! Още една. Силно! Силно поеми дух. Браво! Браво! Заповядай, баби. Че хубава, леле! Тя розова като момичето в сиците. Саша, дай сега да режи на кака си не се. Така. Айде, аз ще вървам. Ето, Бобо, заповядай, Бобо. Има и здрава, много да ми служи сега здрава. Чакай, Тя ни брата. дай една салфетка да сваля същите върху тях. Синете си по-насова. Аз ще взема само сладка, да е здраво момичето, да е весело, да не плаче на яслата. Тя още не може да се осъзнае, че е на ясла. Мисля, сладките от глубока. Сега Сашка ще ме нарежи. Не, бе, няма, ние там не си тръгнявайте сега, как Яла торти. няма, аз нашата торта не си яла. Елай, трябва от тортата да вземеш. Един буркан с вода.